Знаете ли кой е последният цар, защитавал независимостта на средновековна България? Иван Шишман, син на великия цар Иван Александър, заема престола през 1371 година, когато държавата вече е разделена и застрашена от османското нашествие. Въпреки тежката политическа обстановка и вътрешните разпри, Шишман проявява изключителна воля и стратегическо мислене. Той укрепва столицата Търново, изгражда нови крепости и се опитва да обедини разпокъсаните български земи, за да създаде по-силна съпротива срещу нашествениците. Османската заплаха е неумолима. След поредица от тежки битки и обсади, царят отказва да се предаде и продължава да защитава народа си. Легендите разказват за неговата упоритост и жертвоготовност, а народът го възпява като символ на последната съпротива и надежда. През 1395 година Иван Шишман пада в плен, а с него и Търновското царство губи своята независимост. Съдбата му се превръща в символ на българската воля за свобода и независимост, вдъхновявайки поколения борци за национално възраждане и запазвайки паметта за последния български цар, който се е борил до край.